Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Skapivra tesisli musulmani. Allah subhanahu wa ta'ala satvoril čoveka da običa tozi svijet, da običa imuštestut na tozi svijet i da običa parite. V Kur'ani kerim Allah jale jale ukazva وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدِ Той, т.е. човека, той обича много парите. Аллах Субхана ва Тааля е пожелал да изпитва човека с богатство и с бедност. И двете положения са изпит. На практика бедните издържат по-лесно изпита, отколкото богатите. В нашето съвремие ние сме свидетели, че някои хора са склонни да продават честта и достоинството си, само и само да се здобият с известна сума пари и да имат охолен живот. По този въпрос Аллах Субхана ва Тааля в Корани Керим казва «Валяби сема ашарау бихи енфусехум». Аята се отнася до правенето на магия, когато едни хора практикуват магия и се опитват да направят нещо лошо на други хора. В нашето съвреме обаче има една магия, която е завладела общността, която е завладела обществото, с която ние трябва да се борим. А именно обичта към богатството. От една страна не е лошо човек да има пари. Не е лошо човек да бъде богат. Лошото е, ако човек обича до там парите, ако човек обича до там охолния живот, щото да продава себе си, да продава честта и достоинството си, да продава религията си, да продава идентичността си, само и само да се здобие с някакви пари. Свидетели сме как се прави търговия с религия. Свидетели сме как се прави търговия с политика. Свидетели сме как се прави политика, свидетели сме как се прави търговия с медицина, свидетели сме как се прави търговия с човешки органи. Аллах Субхана ва Тааля поставя критерии. Ако един човек иска да прави търговия и да бъде богат, необходимо да търгува с вещи, които са принадлежни на човека. Необходимо да търгува с предмети, които Аллах Субхана ва Тааля ги е сътворил да бъдат в услуга на човека. За голямо съжаление, ние виждаме, че хората обичат вещите, уважават предметите и търгуват с честта и достоинството на хората. Това е заболяването на нашето съвремие, от което ние трябва да намерим начин да се спасим, от което трябва да се опитаме да спасим близките си и да се опитаме да покажем на обществото, че не е пътя, по който трябва да се живее, и не е пътя, по който трябва да се търси щастието. Много важно е да знаем, че Аллах Субхана ва Тааля е сътворил човека да бъде щастлив на земята и на ахирета. За да бъде щастлив, естествено, трябва да има следство. Обаче, като следства се разбира онова, от което човек има необходимост. В този ред на мисли Мухаммед алейхиссаляту ассалям казва, човек казва, моето имущество, моето имущество. Моите пари, моите пари. Човек обаче не притежава друго, освен това, което е изял и унищожил. Това, което е облякал и амортизирал. Това, което е дал садака и го е направил вечно. Ето защо в тези последни дни на месец Рамазан е необходимо да се обърнем към себе си, да видим своя вътрешен свят, да видим нашето отношение и нашите дейности, дали са съобразни с това, което иска Аллах Субхана ва Тааля. Да не попаднем в тази група хора, които продават себе си, продават честта и достоинството си, само и само да се здобият с пари. Това е падение, от което всеки разумен човек трябва да се пази.
Аллах Субхану ва Тааля да приема ибадета ви, иншаллах. Аллах Субхану ва Тааля да пази всички нас от лоши дейности, от лоши помисли. Аллах Субхану ва Тааля да запази сърцата ни чисти, да ни даде възможност да искаме опрощението от него. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.